Messenger International представя Афабел. Прозорец към вечността. По бестселъра на Джон Бивиер. Движен от вечността. От всички книги, които съм написал, Движен от вечността оказа най-дълбоко въздействие върху мен. Защо? Вече не виждам живота като период от 70-80 години, а го виждам от гледна точка на вечността. Продуцирахме Афабел с озвучаване на ниво филмова продукция и напълно оригинална музика. Афабел не е просто история, а поглед към собствения ти живот, към начина, по който прекарваш времето си и как това определя бъдещето ти. А сега е време да събудите душите си за този аудио епос. От друго време и от друго място. Афабел. Прозорец към вечността. Част първа. Проба. Добре. Питър Брейден, новините на PRS. Територия на кюрдите. Североизточен Афганистан. 2 декември, 11.21 часа сутринта. И репортаж след 3-2. Откривам, че Афганистан е страна на смайващи контрасти. Това е място с много богата история, но с бедни хора. Място с изненадващо красива природа, но завладяно от грозотата на войната. Високо, вбрулените от ветрове планини, скалите от пясъчник сякаш стоят на стража и наблюдават намиращата се под мен изключително красива долина. Друго време и на друго място тази долина щеше да приюти почивни домове или щеше да стане мека за туристите, като изключим огромните дупки и горящите танкове и селата, където дори... Хайде, Питър, стегни се. Втори дубъл след 3-2. Друго време на друго място тази долина щеше. Кой си ти? Просто един учител. Но моля те, не спирай, Питър. Не искам да те прекъсвам. Ами, всъщност аз... Чакай малко. Откъде ме познаваш? Слушам. А, ясно. Чул си обявата. Извини ме, не се представих. Аз съм учителят. Пит Брейден. Знаеш ли, с тази твоя роба за малко да те взема за военен? Моля те, продължавай с репортажа. Аз не мога точно сега. Онова, което видя в селото днес, те разстрои. Да. Чакай. Откъде знаеш какво съм видял? Не мога да кажа. Не на мене ти е. Откъде знаеш какво видях сутринта? От колко време си репортер? От 18 години. Какво общо има това? Значи си виждал много неща, които биха разтревожили и разстроили всеки човек. Със сигурност. Но има начин да се справиш с нещата, които виждаш. И как се справяш с нещата? Това е като стена, която изграждаш около себе си. Само така можеш да оцелееш. Имам предвид... Чакай малко. Виж, приятно ми е да се запознаем, учителю, но... Наистина трябва да тръгвам. Става ли? Добре. Но какво става, когато в стената ти има пробойна, Питър? Какво искаш да кажеш? Какво става, когато видиш 4-годишно момченце да плаче за майка си, която току-що е била застрелена пред очите му? Какво? Какво става, когато намериш сестричката му да лежи в собствената си кръв? Стената не винаги работи. О, стига. Моля те. Всичко е наред, Питър. Откъде знаеше? Ела, искам да ти покажа нещо. Какво? Ела. Защо? Чакай! Къде отиваш? Какво е намислил този старец? Добре. Какво си намислил? Това. Пещера? И сега? Следвай ме. Ама, чакай, ти влизаш навътре. Съжалявам, аз няма да дойда.
Аз, добре. Виж, имам клаустрофобия, разбрали? И фобия да влизам в големи тъмни пространства. И да следвам странни брадати старци в пещери, без изобщо да знам кои са. Погледни вътре, Питър. Добре, но само една крачка. О, това... Това там изход ли е? Само направо. Ела. Добре, може би. Ако е за кратко... Кратко разстояние, но много дълго време. Извинявай, какво каза? Няма да се разочароваш, Питър. Обещавам ти. Еха, какъв е този... Този аромат? Някакъв парфюм ли е или... Цветя. Всякакви видове, но не са ти познати. Ето, че стигнахме. Излез навън. Еха! Тук е толкова светло! Щом очите ти се приспособят, погледни към долината под теб. Добре. Наистина е трудно да... Чакай малко. Това град ли е? Огромен е! Не, не, това не е възможно! Нека проверя нещо. Не си прави труда. Няма да го намериш на картата. И какво? Това е някакъв скрит град ли? Стига де! Какво е това място? Това е великият град Афабел. От западните равнини до красивия царски център на източните склонове, които гледат към Великото море. И в средата на града ще откриеш дърво, което се издига над всички останали в кралските градини. Познато като дървото на живота. Не, не, извинявай. В това няма никакъв смисъл. Как можеш да скриеш цял град? Бил съм в най-големите градове по света, но този... Според познатите ти мерки, Афабел заема около 300 квадратни километра. 300? От кога съществува? Афабел е основан и построен от основателя, царя баща, който след това е предал управлението на сина си, царят. Да, добре. И чуй, ако се слушаш внимателно, можеш да доловиш мелодиите на Афабел, които се носят във въздуха. Чуваш ли? Не, съжалявам. Заслушай се пак. Чакай малко. Да, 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 чувам я. Много е красива. Това да не биде в главата ми, или в въображението ми, или не. Ти живееш в света на историите. Това е част и от моя свят. И имам за теб една забележителна история. Е, ако искаш да я чуеш. Виж, учителю, наистина трябва да си направя репортажа. Днес умът ти се бори с много въпроси, Питър. За злото в хората. За безсмислието и безполезността на живота. Да, но това го нямаше в репортажа ми. В моята история може да намериш някои от отговорите. Искаш ли да я чуеш или не? В този момент ще е лудост да кажа не. Добре тогава. Това е история за петима приятели, които някога живели в провинция Ендел. Ендел? Погледни на запад, зад равнините, отвъд великата река Адонга. Бях учител и директор на училището в Ендел. И тези петима човека бяха мои специални ученици. Заблуден, обидена, егоист, благородна и независим. Интересни имена. Това също е част от историята. Можеш да си представиш, че с подобни имена не се разбираха много добре. Но трябваше да се научат. Защото през последната им учебна година бяха избрани за отговорници на класа. С изключение на независим всъщност. Аз лично го определих за омбудсман. А, да се занимава с оплакванията на учениците? Да, но по-важно, за да протегна ръка на независим. И от колко време си директор? Това е история, Питър. Не е интервю. О, да, разбира се. Извинявай.
Продължавай, слушам те. Веднага след раждането си, децата на Афабел бяха довеждани директно в Ендел, където за тях се грижеха царските детегледачки. На 5 години те започваха обучението си в училището на Ендел. И така, ученици, погледнете в книгата на древните писания. Там ще откриете прекрасни неща за царя. Всеки от учителите преподаваше на децата идеите на царя, за да ги подготви за царския тест за настойничество. Жителите на Ендел, които следваха царя, ставаха граждани на Афабел и се наслаждаваха на радостта, мира и присъствието му. Но онези от жителите на Ендел, които въставаха и живееха заради самите себе си, биваха изгонвани в страната самота, пустиня, в която цареше тъмнина и изолация, управлявана от нечестивия, тъмният господар на тази земя. Бях определен да бъда наставник на тези петима лидери. Това беше последната им вечер заедно преди дипломирането. Петимата се изкачиха до върха на планината и си запалиха огън. Наистина ще ми липсва. Обидена! Време е да празнуваме, приятелко! Най-накрая успяхме! Съгласен съм с заблуден. Никога не е твърде рано да напусне човек това училище. Ти почти не си бил в това училище, независим. Знаете ли, това може да е последната ни среща. Благородна е, права. Не, ще се видим отново. Но няма да е същото. Имам идея. Какво ще кажете да си изгравираме инициалите на онова голямо дърво? Ей, там! Така винаги ще имаме нещо, което да ни подсеща един за друг. Ей, чудесна идея, Обидена! Благодаря ти. И какво ще кажете да се връщаме тук всяка година? Точно така. Прекрасна идея, благородна. Независим? Добре. Решихме, значи. Аз пръв ще изгравирам инициалите си. Ето ти ножа. Благодаря ти. Заради шегата можем да съставим дума с инициалите си. Например, Ознеп или Бонес. В това няма никакъв смисъл. А какво ще кажете за Знебо? Предполагам и в това също няма смисъл. Но ще има смисъл за нас някой ден, когато се върнем. Гласувам за предложението на благородна. Съгласен съм. Добре тогава. Ще е Знебо. Ще започна с моята буква. Ето тук. Знаете, че един ден надписът на това дърво няма да е актуален. Какво имаш предвид? Учителят каза, че царят ще промени имената ни, когато отидем в Афабел. Нали не сте забравили? С име като заблуден, много се надявам да го направи. Време е да гравираш инициалите си. Добре. Ще оставя място и за твоята буква, независим. Благодаря ти. Как ми се иска вече да имах име като твоето? Благородна. Съгласен съм. Как ще се чувстваш, ако имаш като моето име? Заблуден. Цял живот се налага да доказвам, че не съм. Не го слушайте този! Той е заблуден! Това е сериозна причина, поради която учих усърдно, за да открия истината. И? Открих, че царят проявява голяма милост като владетел. Без нея аз съм свършен. Но не се тревожа много. Все пак царят иска да си прекараме страхотно тук в Ендел. Затова е прошката. И разчитам на него да ми даде прекрасно име, като просветен или мъдър. Помня, че учителят ни каза нещо. Да не получаваме благодата на празно. Няма проблем. Аз високо ценя милостта. Независим. Твой ред е да гравираш буквата си. Благодаря. И аз нямам кой знае колко прекрасно име. Егоист. Според мен може много да навреди на политическата ми кариера. Ти вече си председател на класа. Явно не ти е навредил. Вярно е. Но само защото съзрях и преодолях егоизма си. Аз съм състрадателен. Оооо. Затова организира онова дарение на дрехи за нуждаещите се. Точно така. Точно преди изборите в класа. Точно. Ей, чакай малко. Значи, искаш да бъдеш? Искам да бъда кмет на Ендел. И защо не? Всички вие ще гласувате за мен, нали? А, нали? Твоя ред е благородна. Буквата ти. Давай, първо ти. Добре, ще оставя място за твоето Б. А ти какво искаш да правиш, Обидена? Искам някой ден да бъда учителка. Много ми е приятно да научавам разни неща за царя и вярвам, че ще е чест да говоря и на другите за него. Много ми харесваха нашите уроци, особено с учителя. Надявам се да мога и аз да вдъхновявам учениците си като него. Така,
приключи. Твой ред е, благородна. Благодаря ти. А ти, заблуден? Не съм сигурен, но планирам да успея. Готово. Хайде да го кажем заедно. С небо! Благородна, ти питаш всички останали какво искат да правят. А ти? Не съм сигурна, но винаги съм обичала да готвя. Отвори си ресторант. С мъдростта на царя ще се справиш отлично. Съгласен съм. Чакайте, не чухме теб независим. Предполагам, че съм единственият тук, който си харесва името. И защо да го променям? Винаги съм искал сам да съм си шеф. Да започна собствен бизнес. Независим бизнесмен. Много умно. От теб ще излезе отличен бизнесмен независим. Личи си. Само си помисли, с всичко, което сме научили за царя, можеш. Независим? Ма е време да ви кажа всичко. Какво? Аз не вярвам в царя. А? Какво? О, не. И вярвам, че всички тези истории са до някъде митове. Всичко е част от някакъв план, за да могат учителите да ни държат в подчинение. Мисля даже, че Афабел изобщо не съществува. От колко време криеш това? От дълго време пазя тайна. Каква е причината да обърнеш гръб на царя? Царят ми обърна гръб. Какво? Защо казваш това? Когато бях малък, се изгубих гората. Извиках към царя да дойде да ме спаси. Исках да го видя. Нещо повече, имах нужда от царя. Но той така и не дойде. Накрая един от учителите ме намери. Но аз се замислих, ами ако изобщо няма цар? Не мислиш ли, че е възможно царят да е изпратил учителя да ти помогне? Не мислиш ли, че е възможно царят изобщо да не съществува? Независим. Днес си тук, защото царят е истински. Не можем да му наредим как да ни отговаря. О, моля те. Казвам ти, че всичко е мит. Трябва да се освободите от това тесноградие. Всички вие. Да откриете собствената си истина. Не бъди глупа. Вие сте глупаци. Няма защо да продължаваме този разговор. Ей, какво правиш? Предлагам да минем към нещо по-интересно. Това ще ни помогне. Това, каквото си мисля ли е? Ако мислиш, че е Елия, прав си. Това специално сладко питие ще ни помогне да отпразнуваме случая. Това не е много добра идея. Трябва да се прибираме. Благородна, не искаш ли поне този път да мислиш самостоятелно? Една глътка няма да ти навреди. Знаеш ли, мисля, че е време да слезеш от трона на арогантността и да докажеш, че си обикновен човек, като всички нас. Добре казано. Няма какво да доказвам. Аз ще си пина. Заблуден, дай насам. Заповядай. Егоист? Всъщност... Егоист. Думата, която търсиш, е не. Да. Не. Искам да кажа... Да, права си обидена. Ще кажа не. И ако това се разбере някога в бъдеще, искам всички вие да си спомните какво казах тази вечер. Какво каза той? Каза не. А, благородна? Не, не искам. Браво на теб. И аз не искам. Изпускате много. Знаеш ли, мисля, че не бива да правиш това. Заблуден, добре ли си? Разбира се. Аз съм на върха. Бри, доста бързо стана. Той пи много. Елия отива директно в мозъка. Благородна, танцувай с мен. Не, не искам. Заблуден, внимавай с ония камък. Много си близо до огъня. За какво говориш? Аз се владея, всичко е под контрол. Леко! Внимавай! Помощ, монитора, помогнете ми! Хвани ръката ми, хайде всички, помогнете ми да го изтегля. Дърпайте, дърпайте! Дръж се здраво! Одялото! Ето го! Заблуден? Какъв глупак! Трябва му лекар. Погледнете тези изгаряния. По целите му ръце са. Можеш ли да се движиш, приятелю? Прекалено е пиян, за да върви. Трябва да го свалим от планината на ръце. Ако срещнем някого, моля ви, не казвайте, че съм бил в компанията на хора, които са пили Елия, моля ви. О, егоист! Ти с независим ще носите заблуден на ръце. Трябва да го свалим бързо долу. Пред нас има светлини. Слава Богу! Все едно носим дърво. Много пияно дърво. Познавам тези светлини.
Това е училището на Ендел. Защо не го занесем в болницата? Много е далеч. Елате, насам. Има ли някой вътре? Още не мога да разбера. Чакай, това не е ли учителя? Учителю, помощ! Учителю, помощ! Имаме нужда от теб! Помогни ни! Учителю! Ето го, идва! Искрено се надявам събитията от тази вечер да не ме преследват цял живот. Ще спреш ли? Какво има? Заблуден падна в огъня! Внесете го вътре, бързо! Готово, сине. Така е по-добре. Благодаря ти, учителю. Няма защо. И какво, пили сте Ейлия, така ли? Не, господине. Ще забележите, че не съм. Опитах се да им кажа. Това не е правилно, хора, но те... Питах заблуден. А, да. Пих доста. Ще ни издадете ли? Време ми е от учител да се превърна в наблюдател. За сега вие ще изберете какво да правите с наученото. От утре започва теста за настойничество. Готови ли сте? Надявам се. Благородна? Така мисля. Има нещо, което не съм ви казвал. Царят е идвал тайно тук, в училището на Ендел в определени моменти. Наистина ли? Защо не ни каза? Защото царят е мит. Той говори такива неща напоследък. Можеш ли да го вразумиш? Той няма да ме слуша повече. Това е неговият избор. Дори да имаше цар, той нямаше да е така строг с всички тези правила. Всичко е част от системата. Ще спеш ли да говориш такива неща? Звучиш като някакъв луд. Стига ми толкова. Благодаря. Егоист? Ти какво мислиш? Съгласен съм с независим за едно нещо. Как може един любящ цар да е толкова строг съдия? По мое мнение, царят ни дава приятни неща, за да живеем с наслада. Не забравяй, че царят е милостив, но също така справедлив. И ще съди всеки според онова, което е в сърцето му, в думите и поведението му. От това, което чувам, царят планира да си изкараме страхотно в Афабел. С нетърпение чакам великата го щавка, за която говорят всички. Имаш още много да учиш, заблуден. Вероятно. След дипломирането ви, на всеки от вас ще бъде поверена специална задача и парична сума, определена от самия цар. Това е теста за настойничество, за което всеки от вас ще трябва да даде отчет. Сега призовавам петимата отговорници на класа да излязат напред и да получат парите ви. Председател. Егоист. Заместник-председател. Обидена. Организатор. Заблуден. Финансов отговорник. Благородна. И омбудсман. Независим. Независим. Дават ти се 55 000 доверия. 55 000? Заблуден и обидена. 40 000 доверия. Благодаря. Прекрасно. Егоист. 75 000. 75! Това е невероятно! И благородна. 25 000 доверия. Благодаря, учителю. Видя ли? При цялото време, което вложи в училището и получават толкова малко. Жалко. Ученици на Ендел. Ето ги отговорниците на класа. Използвайте даренията си мъдро. И никога не забравяйте, че времето също е доверие. Пазете се от хитрините на нечестивия, да не ви отклонят от пътя на мъдростта на царя. И помнете, не пренебрегвайте седмичните ни събрания тук в училището на Ендел. Древното писание ни предупреждава. Не преставайте да се събирате. Тези събирания ще ви припомнят и ще ви насърчават да вървите по пътищата на царя. Да се подготвите за живота си в Афабел. С това ви пожелавам всичко най-добро. И ви благославям. Ученици на Ендел, вече завършихте. Свободни сте. О, да. Това беше щастлив ден, Питър.
но той мина толкова бързо. Скоро над нас падна сянката на нечестивия. Добре, знам, че това не е интервю, но кой е този нечестив? Нечестивият беше някога управник при царя. Един от най-великите в Афабел. Но очите му се отклониха от собствения му трон и се насочиха към великия престол. Защо да бъда само този управник, когато мъдростта и положението ме призовават да бъда нещо много по-велико? Нечестивият беше първият поданик, който се разбунтува срещу царя. Но заговорът му скоро беше разкрит. Нечестив! Царят произнесе присъдата си. Обявявате за виновен. Ти си пожелал власт и ще я имаш като тъмният господар на изоставената пустиня. Прогонен си в земята на самота. Царят е издал тази заповед в цялото си царство. Който следва пътищата на нечестивия и откаже да признае царя със слово и действие, ще бъде прогонен и изоставен в земята на самота за остатъка от живота си. О, жестока присъда. Да, жестока присъда. Но не и за нечестивия. Откакто се разбунтува, отмъщението на тъмния господар е да привлича гражданите на Ендел, да ги отклонява от наследството им в царството Афабел, да види сърцето на царя съкрушено за всеки от хората му, който трябва да бъде прогонен. И други сърца бяха съкрушени. А какво стана с петимата? Нечестивият дебнеше в тъмните сенки на Ендел, където заслепи един от петимата и открадна сърцето на друг. Но някои от тях победиха делата на нечестивия и смело последваха царя. И така, за един от петимата престоеше голяма мъка, за един голяма власт, за един голямо изобилие, за един голямо предателство и за един голяма любов. И очакваш от мен да се сетя на кого какво се падна? Не искаш ли да разбереш?